Така, тук с приятелят ми намерихме нещо много странно. Докато се трепехме, изведнъж паднахме ето тук. Павка приготви оръжията. Извънземни може да дойдат от всякъде. И тук е извън... О, те отдеве къде бяха, е? А? Айде да слезем отдолу. Ние тук първо го разучихме, ма не цялото, да. Защото малко ни Те са хвана. тук са някъде. Абе, дръж се на... Ай, сега към червената. Дай е така. Нещо ти взе кръв, забелязан. Оле, да! Аз пусвам God Mode. Оф, тук не мой. Оле, да. Излез, напиши ехит и да отидем първо на това. Напиши ехит и напиши А51. И тогава си пусни года. Много страшно тук е. Така. God. Готово, аз си го пуснах. Аз отивам до тама. Чакай, че аз се кача по теб. Спри! Абе, Аз съм за теб, бе! Спри, бе! Се тая, дай. Нали? Оф. Чакай малко сега. Добре. Как точно като бързахме, да я сцелих някаква клатка. Бързо преди този пич да е дошъл. Оле, дай, тук го има. Типа без... Ти с голд ли си е? Да. А, не съм. Аз си махам голда. Дай с оръжие. Не, аз Тук не. не сме по-защитени. Не. Аз направо скачам долу. Когато сме безсмъртни, сме по-защитени. Човек, пусни си года. Не искам да Кой? ходя. В момента Така, специално за един приятел, който обича много паранормал активи. Викторе, сега ще намерим извънземки. Павка, идвай. Така в момента ги видях как притичаха, ела да видиш следите. Виж долу. Как малко се отрезяват нещо като такова, като мърдаща. къде бе, аз не мога да ги видя. Да не Аз си купил бях сега очила следичи. Да не си купил за очила за нощно виждане. Така, сега сме тук при извънземните. Уау. Какво има? Оле, това е мапа на гатата, бе. Да, бе. Оле, този път е по-изпъкнал, виж го като планина е тук. То де си беше. Какво има в този странен Уф. Аз тук излизам, не мога да видя, сигурно има нещо там. Уау. Оле, виж, тук има снимки. То няма хора, бе. Има снимки, ама няма хора. Оле, виж, тук има извънземно, е там. Нещо такова. То компютър... Е тук. Той е една и съща снимката. Радара, за какво е така? Гледай го е. Това са извънземните следи, бе. Бавка, тук са излезнали извънземните. Махни си года и да сочи оръжие към тях. Ела да ги убием. Аз сега ще го снимам, чакай. Така, мен ме удариха лекичко. Ма не ми взеха кръв. Аз почвам с лапам. Павка, намери го където трябваше да идим. Бързо идвай. Идвай бързо. Аз пускам года. Аз не. В момента ги видях как влезнаха в шахтата. Сега ги видях тук що. Верно ли? Нещо жълто. Нещо жълто ми приблесна. Малко страшничко. Та с ракета е. Тъп, кой ти беше намалил толкова с много кръвта? Оле, виж! Какво е това са? Чакай малко. Как се върнахме, бе? Това тук такава тема. Добре, мисля, че това беше за това клипче. Чакай, не. Ела насам. Да, тук са избягали извънземки. Добре, сега за край на клипчето ела на Speed
Нали? Опа. Така, вземи си супер джистито. Как беше сега, мамка? Супер нещо си там беше. Не. Е така, Да. аз ще го завършвам. Чакай, дай. Качи се при мен, ако искаш. Да, предпочитам това. Не бе, Чакай, гледай сега как ще бутна. не бе, Чакай бе! Не бе! пак ще Дай ще дойда. нахвърля сам да не ти си, ще се върна сега. Не бе, така ще пуши. Аре. Качи ли си? Много трудно се управлява. Уоу. Гледай сега! Сега мога да не телепортирам там го. О, не. Фак. Да. Ела, аз ще завършим клипчето. Добре, Едно с много яко. завършваме клипа. Ела до мен, бе. Чакай. My skin. Направи се на скин 116. Ела да завършим. Добре, да завършвам и без теб. Яка е веща газа, момче. Така, това беше от нашия клип. Тук Петър по Дяйме гази. Довиждане.